Последен въпрос. Кой е най-големия проблем на Възраждане? На Възраждане кой е най-големия проблем? Аз напълно ги разбирам тези хора, които не вярват на никой, на нищо, защото 36 години са лъгани от кой ли не. Защото така наречената демокрация, милиони излъгани от така нареченото СДС, след което излъгани от БСП, след което излъгани от Иван Костов и остатъците от СДС, след което излъгани от Царя, след което от Бойко Борисов, от ПП-та, ДБ-та, от Барековци, от ВМРО-та, от кой се сетиш друг, от който се сетиш. И тези хора, които са лъгани толкова време от какви ли не такива политически субекти, са най-големия проблем на Възраждане, защото те са обезверени. И ние вървим по изгорян път, по който трябва много бавно да възстановяваме доверието. Идват избори, в които пети парламент ние не правиме коалиция с ГЕРБ, въпреки че те всеки път искат да управляваме с тях. С цената на това ние да направим компромиси, заради тези компромиси имаме политически трупове. Но ние не ги правим. Но нямаме друг народ, нямаме друга държава и нямаме друг път, освен по този, по който вървим.